Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с нашето предаване Сутрешен гост, а днес имаме доста гости в нашото студио, ученици от СОУ Христо Ботев и техният ръководител Ивелина Илиева. Поводът е участието на младите хора в един международен училищен проект. Проектът се казва Европейско, нали така? А какво се случва по този проект, ще научим от нашите гости. Здравейте! Здравейте! Аз предлагам да започнем нашия разговор с вас, госпожо Илиева, за да ни припомните за този междуучилищен проект. Знам, че е международен, има участници от няколко държави. Какво се случи до този момент? Съвсем накратко, разбира се, и най-важното, какво направихте сега през последните месеци? Път гостуваме на вас и на вашата аудитория. Благодарение на вас, вашите зрители следят хода на проекта. На есента, през месец септември, ние бяхме домакини на четвъртата среща, а сега преди месец гостувахме на нашите партньори от Франция. Това беше петата и заключителна среща по проекта. Проекта има насоченост към обектите, които са защитени от списъка на ЮНЕСКО за културното световно наследство. И този път беше ред на френските ни партньори да ни запознаят с тяхните забележителности. Разбира се, Франция е огромна страна и не можем да посетим всичко, но те ни показаха това, което е в техния регион, а ние бяхме гости на Долна Нормандия и по-специално на град Валон. Какво най-много ви хареса от посещението си във Франция? Какво ви впечатли? Успяхте ли да комуникирате с млади хора на вашата възраст? Създадохте ли приятелства? Да, още при първата среща, когато те гостуваха тук при нас, миналата година септември месец, създавахме приятелства от държавите, от всички националности, но точно нашата група се намерихме най-добри приятели с децата от Франция. И като отидохме там, много се радвахме, че пак се срещнахме. Доста се общувахме, все още се общуваме по интернет сайтове и чатове. От кой град са учениците от Франция? На каква възраст? Валон. Даже те го казват Валон, само че ние не можем да направим тяхното произношение. Любопитното, грачето е доста малко, но преди Френската революция е получило прозвището Малкия Версай, тъй като над 100 семейства аристократични са имали резиденции и са прекарвали почивките си в този град. Иначе е малко граче, но е на брега на близо до Атлантическия океан и има какво доста да ни покаже. В самия град посетихме музея на тяхната традиционна ябълкова напитка, сайдера и малко по-силната напитка, която се нарича калвадос. Но те могат да ви разкажат как става самата процедура по извличане на ябълковия сок, ферментирането и така нататък. Мисля, че беше доста интересно. Колко дни де-факто бяхте в Франция? 5 или 6. 6 дни бяхме в Франция. И как преминаха тези дни? Предполагам много бързо. Беше доста интересно, но също време беше доста студено, защото там има по-суров климата, поне за нас. И са близо до океана и доста валеше, но въпреки това... Затова имат огромни пасища и много крави. И от млякото на кравите произвеждаш прочутото сирене камембер. И общо взето пейзажът беше такъв пасища и крави. Успяхте ли така поне за малко да усетите каква е атмосферата там, какво ви хареса, какво не, какво ви впечатли? И каква беше ползата от посещението за вас лично? Мене впечатли доста архитектурата им и самата им култура, защото тя се различава много повече от тази, която имаме тук, с техните каменни къщи. И къщите преобладаваха в някакви сиви нюанси. Беше малко студено. Но беше интересно да видим нещо по-различно от това, което сме сигнали. Имаше доста готически катедрали като цяло. Техният град беше изграден в този стил и преобладаха наистина тъмни цветове, черно, сиво, най-много маслинено. За мен лично доста беше депресиращо първите дни, но свикнах с дните, които се... Да, когато заминахме за Франция, в България беше 20 градуса, а там температурите бяха поне с 10 градуса по-малко. Това е типичното им време. И действително на децата в първи момент се стъписаха от мрачната атмосфера, но бързо се окупичиха и решиха да се забавляват с приятелите си. А какви други забележителности успяхте да разгледате?
Гоблена на Байо, който се намира в града Байо. Той представлява войната в Англия. Която се е водила между Уилям Първи завоевателя и заедно с Английския претендент за трона. Да. Английския претендент за Също така видяхме и Версай, двореца Версай и неговите градини в град Версай. Мон Сен Мишел. едно от най-известните забележителности във Франция. Острова Тачило също. Който е до Шетбург. Да, може да споменем, че на Татио има така известни укрепления. Заедно с това е и екологичен резерват, тъй като много от птиците, океанските птици гнездят там. Така също се насладихме и на ботаническата градина и разгледахме морския музей на острова. Колко време имахте за разходка и замъка в Версай? Близо половин ден. Има ли сте възможност да усетите значи атмосферата? Действително. Версай, нито пък Париж, нито пък Рим са създадени за един ден, както гласи традицията. Не е възможно да се разгледа за толкова кратко време, но все пак това, че успяхме да се докоснем, да усетим атмосферата е достатъчно. Винаги съм им казвала, че животът е пред тях и те ще пътуват много, така че това няма да им е първото посещение на тези забележителности и ще ги посетят отново. За първи път ли заете извън границите на страната? Някой от нас. Аз да. Вълнуващо ли беше? Да, особено и пътуване с самолети за първи път. Беше малко страшно, но... Първия път, защото не знаехме какво да очакваме. Но после се оказа, че дори е приятно, защото просто то те носи и не усещаш. Времето минава много бързо. Да. Особено когато някой от тях стои до теб, а не са с чужденци. Да, но споделяш емоцията с приятели, това е най-хубавото. Като се завърнахте, какво разказахте на вашите съученици? Какво ви е впечатлило най-вече? Вече за нещата, които сме видяли. Такова. Ами ние в първите дни бяхме малко... Имахме чувство, че не сме ходили никъде. Беше ни прекалено много информацията и първите дни защо не можехме да се адаптираме. Чак като се прибрахме и ни се възвърнаха спомените, като гледахме снимките. Дори се чудихме дали наистина сме ходили там. Толкова бързо е преминала емоцията. Разказвайте какво ви хареса. Да ги похваля, че много добре се сработват с другите деца. Няма това, че сме от Източна Европа, няма граници, много добре се справят и с английския, и с приятелите си от Италия, от Франция, от Полша, от Чехия. Мисля, че всички ги заобичаха и се получи много добър колектив и така добре се забавляваха. Ние бяхме настанени в едно абатство, тъй като града нямаше хотел и бяхме настанени в едно бенедиктинско абатство и вечерта, благодарение това, че на сестра Ана се съгласи, имахме посещения от другите групи и се направиха вечер така съвсем приятелска. Аз точно това исках и да попитам какво беше включено, освен посещение на архитектурни забележителности, което е част от този проект да се опознае европейското наследство. Какво имаше още? Какви бяха контактите между вас, учениците? Успяхте ли да си направите интересни вечери, да се комуникирате? През единия ден, от който бяхме във Валон, прекарахме целия ден в училището с различни дейности, които ни бяха предоставили от проекта. И едната вечер имаше едно събиране. Цел да комуникираме успешно и да създадем други приятелства с останалите от проекта. И то значи... Мисля, че успяхме да се сближим с тях, въпреки че бяха малко по-големи от нас. Бяха вече 17 годишни. Но наистина това, че английски език много ни помогна, че да говорим с тях. И наистина се разбирахме. А за какво си разговаряхте? Ако не е тайна, разбира се. Най-вече за това. Те ни питаха как е в България, в училище, как е това същото ли е като тяхното. Откривахме разликите. И успяхте ли какви са разликите според вас, младите хора? Ами във Франция са доста дистанцирани, не са дружелюбни и топли хора като нас, но въпреки това този факт не ни попречи да се сближим с тях. Различното при тях е наистина, че при тях е доста по-строго. Учителите им са доста по-строги и студийни към учениците си, докато при нас е доста по-различно. И кое според вас е по-добрият вариант? При нас. Това учителите са по-добри. Защото те в първите моменти ни гледаха и се чудиха как може да сме толкова близки с учителите. Да.
И им беше много странно нашето държание. После вече свикнаха. А освен с французите, комуникирахте ли си с учениците от другите държави? Полша, Чехия, от там? Имаме приятели от Полша, от Италия. Не, много от Италия също. Да. Италианците идваха при нас. Те също бяха настанени в абатството. Вечер поляците и чехите избраха да нощуват, да бъдат настанени в един къмпинг, който е съвсем на брега на морето. И даже една дискотека всъщност имахме. Дискотеката беше на тяхна територия, те ни бяха домакини и така успяхме съвсем да отидем на океана, събирахме си миди и вечерта беше дискотеката, но там, въпреки че е хладно, така са им устроени къмпингите, че са изключително удобни, с малки хубави къщички, всичко е изключително удобно. Много е приятно, наистина, и много хора пътуват по този начин. Избягват скъпите хотели, отиват на къмпинги, и там има и вътрешни и външни басейни, изцяло е направено. Да, тенис кортове. Да. На една ръка разстояние от плажа е самия къмпинг. Де факто натрупахте и опит в тази сфера как се прави туризъм, дори в малко населено място. Много са оправни, въпреки че за първ път излизат, веднага все едно, че са пътували. Госпожо, кога ще се чекираме, багажа ни къде трябва да седнат, много бързо се оправят. За мен това беше странно, защото докато аз първия път, когато излязах, изпитвах някакво притеснение, те много бързо успяха да се справят с тези неща. А какво разказвахте за България? Ами разказахме колко хубава природа имаме. Разказвам се някои наши типични ястия и питиета. За традициите. Те също хранихме се в училището, в стола на училището и така храната. Имаше неща, които лечи се, че сме ги взели оттам. Например, това мляко с ориз. Едната вечер ни го сервираха, или пък печена ябълка с карамел. Лечи се, че има неща, които... успяхте ли да опитате от традиционната кухня? То по принцип, нали така се казва, да опознаеш една нация, трябва да познаваш кухнята й. Успяхте? Бяха се подготвили. Да. От сирената опитахме от първи ден, сещам, бяха ни купили такива кифлички. Круасани. Те бяха много вкусни. Общо колко ученика участват в този проект? Имате предвид в нашето училище. 2 класа сме ангажирали с повечето дейности, но иначе всичко, които имат желание, които се интересуват, могат да получат информация или да помогнат за някоя дейност. Това са ученици от 9А и в предната година бяха от 10А, вече 10А. Де факто вие за първа учебна година се включвате в проект? Да, всъщност да. Тяхни съученици пътуваха с нас в Италия и сега е втората група от техния клас. Успяли сте да минете и през Италия съвсем за кратко? Да, възползвахме се от тази възможност. Там климата беше много по-топъл. Температурите бяха по-високи, отколкото в България. Да, доста горещо беше. Цял ден се опитахме колкото може повече да обиколим, да разгледаме. Опитахме там също италианската пица, която беше много по-различна от нашата. Слязахме на площад Свети Петър, а оттам преминахме през река Тибър, отидохме на испанските стълби, прочущите испански стълби, след това отидохме до фонтана Ди Треви, а оттам отидохме на Пантеона, и успяхме и Колизеума да видим, Римския форум, така че организирахме се и успяхме да видим. С снимките, които сте донесли, нашите зрители ще могат да видят част от обектите, които сте посетили. Какво ще запомните от участието си в този проект? И какво е според вас, лесно ли, трудно ли се участва в такива проекти? Какво ще кажете на ученици, които в този момент не са се включили? Стига да искаш, получават се нещата. Най-много според мен ще запомним емоцията, самата емоция, с всичките приятели и този опит, който получихме в различни държави. Беше като едно малко приключение. Определено се заслужаваше труда, който положихме в училище, за да се докоснем до един от най-известните забележителности в света. Да. Усещам, че искаш да добавиш нещо. Опита, който натрупахме, ще вземем това малко приключение, както каза Венци. Аз лично никога няма да го забравя, много ми хареса.
И бих искал пак да отида и ако се създаде още един проект, веднага да се включва. Митко е музикант и вашите зрители са го виждали сигурно на доста от изявите, които стават в града, така че той също ги поздрави с негово изпълнение и получи много овации. Там се запознах с момче, който също свири на китара от Франция, от френски екип и двамата обменихме доста опит, посвирихме заедно, разпитах го кои групи слуша, как има ли групи, има ли училищни групи, изяви, има ли често в града му и така. Създадахте един полезен контакт. Да. А има ли възможност наистина проекта да бъде продължен или под някаква друга форма? Какви са идеите? Преди обаче да поговорим за това, как ще завърши самия проект? Самия проект, сега сме на финалните дейности, по момента има усилена комуникация чрез интернет, размяна на имейли, изпращаме информация и продукти, тъй като е заложено всеки проект да направи определени продукти. Примерно ние имаме сайт, който трябва да попълним с фотогалерия, с картинен речник, с статии или езикови уроци и в момента ги дообработваме нещата, тъй като трябва да ги представим на Националната агенция, която всъщност е нашия спонсор. Агенцията отпуска парите и ние трябва да докажем, че сме свършили нещо през тези 2 години, да си отчетем дейността и всяка държава се отчита пред нейната собствена агенция. Доколко ще има друг проект, и вече получихме предложение от същите ни партньори, специално от полската координаторка. Когато е била в Пирин, тя е била толкова впечатлена от красотата на тази планина, че просто е хрумнала идеята да продължим нашето сътрудничество, само че този път проектът да е насочен изцяло към природата и към красотите на природата. Дали ще има проект, това е въпрос на договаряне, на подготовка. Има доста още какво да се доизбистря за тази идея, но общо взето тези деца, които са пътували, постоянно ме питат: госпожо, има ли нещо да правим? Само и само кажете нещо, дайте да се включим, ще има ли други проекти, нали няма да не забравите. Изобщо интересът е много голям към това. Да разбирам, че последната ви среща е била сега във Франция. Да. Беше много емоционално. Много емоционално. Имаше пак сълзи. Личи се, че е емоционално, да. Обещания, прегръдки, това са традиционните неща, защото и за тях, и за другите деца от другите държави също е голяма емоция. Това да се докосна до други култури. Полезно ли е да се участва в такива училищни проекти, според вас? Определено. Да, определено. Това ни помогне да усъвършенстваме своят английски и да го ползваме в реална ситуация. И също така да се каже, да видим свят, да видим как е при останалите. Да сме запознати с тяхната култура и бит. Да сравнят къде сме ние. И общо взето така, не знам, но последния път, когато се разхождахме из София, примерно ни направи много добро впечатление. Поне централната част на София, обикновено се срамуваме от някои не толкова красиви гледки, да речем, из нашата страна, но явно страната, въпреки забавените темпове, се променя по някакъв начин. И децата, най-важното това е те да имат самочувствие, да не да си мислят, че идват от края на света. Това е най-важното, да се почувстват европейци, да бъдем част от цялата Европа, да. Така е. А има какво да покажем в културното наследство. Да се надяваме, че ще има продължение, за да може да покажете и красотата на нашата природа, а и други ученици да могат да участват. Желая ви успех в начинанията. Благодаря, че бяхте наши гости. А вие останете с програмата на Яница, че ви, уважаеми зрители.